Здравейте! Здравейте. С най-голямо удоволствие ви представяме първото издание на Еленово 2026 планинско бягане. Ще упоменем кои са главните виновници. Аз съм Неделчо Колев, един от организаторите, и Даниел Йорданов е до мен. Ще си разпределим така информацията, която ще ви поднесем. Първо започвам кои са организаторите. Главният виновник, кмета на село Еленово Диан Бонев, и Народно читалище Светлина 1908 в село Еленово. Другите организатори: Туристически информационен център към община Нова Загора в лицето на Даниел Йорданов тук, който е, Туристическо дружество Алеко Нова Загора, спортен клуб по ориентирани сини камъни от Сливен, нашите активни партньори и с най-голям опит в целия екип по организирането на такъв тип състезания. Моя милост вече споменах, и да дам думата на Даниел Йорданов да представи трасетата, трите трасета, разстояние, денивелации и така нататък, всичко свързано с тях. Здравейте от мен. Направо почваме с първото трасе, което ще бъде 4 км дължина с денивелация положителна 110 метра. Там ще има само един освежителен пункт с вода и електролити на втори километър. Това се пада малко след радиокулата. Доста приятно маршрутче с една изненада изкачване преди края на първи километър, но трябва да проверите сами. За 11 км това е вторият ни маршрут, най-популярен според всички билети, които вече продадохме, 200 и плюс общо. 11 км с денивелация 190 метра положителна. Там ще има два пункта. Първият отново само вода на втори километър, и вторият вода и храна, различни напитки, доста изненади сме подготвили на самата масичка. И продължаваме с 21 км полумаратонът като дистанция, който имаме, най-голямата ни дисциплина. Там ще бъдат 3 пункта с положителна денивелация, общо 430 метра. Четирите пункта, са разпределени така: на втори километър отново, на 8 километър близо до село Графитово, там ще има вода и храна. На 14 км до село Сокол, там ще има само вода и изотонични напитки. И на 16 км там ще бъде вода, храна и пак различни изненади. Накрая, на старт финала, ще има финален пункт с крафт бира, да подчертаем, за пълнолетните, и доста други изненади от водещият Неделчо на място. И така, ще има също и 3 скрити контроли, които може да разкрием по-късно днес или утре в социалните мрежи и Тракспорт информацията с една карта в Google, така че следете ни и нека Неделчо продължи. Добре, да упоменем контролните времена за отделните дистанции. Значи за 4 км контролното време ще бъде 2 часа, за 11 км сме сложили 3 часа и 4 часа и половина цели за 21 км, тъй като за бегачите с опит, за състезателите това са големи контролни времена, но тъй като даваме възможност на аматьори да се включат в бягането и те, предполагаме, ще бъдат немалка част, затова всеки един, който застане на старта, да има възможност да се влезе и така в контролното време. Програмата за състезателния ден в общи линии ще бъде, тя също ще е публикувана, но значи в 8
на 10 май от 8:00 до 9:30 ще раздаваме стартовите пакети. Това на състезателния ден, но всеки, който има възможност и не само те, които са отблизо, но и някой по-далеч, ако има възможност и предния ден да присъства на фолклорния събор, и тогава също ще раздаваме през целия ден стартове пакети и ще бъде много добре, който има възможност да го вземе още предния ден, за да се облегчи работата и да няма струпвания в деня на състезанието. Важно е да кажем, че предния ден на 9 май ще има фолклорен събор в село Еленово. Бягането е своеобразно продължение, което кметът Тиян Бонев инициира тази година, за което му благодарим. 9 и 10 май. Предни години на този събор сме правили пак на втория ден такива спортни игри, подобно на някои от телевизионните формати. Получаваше се много добре. Последните години поради метеорологични условия бяха отложени, но адмирации към кмета, че дава място на спорта и нали, с цялото това нещо да направим дестинацията, да я популяризираме и да дадем една възможност това да го превърнем в традиция и за предходните и за следващите години. И времето го дава добро днес, вторник, Да. да. Така, инструктажа за състезателите, това, което искаме основно да подчертаем тук и причината, поради която основно да направим това видео, всеки, който иска да се запознае с основните неща и да бъде подготвен, добре да се прекара, става въпрос за участниците в бягането, препоръчителна застраховка на първо място, дали ще бъде за злополука или ще бъде планинска. Препоръчваме всеки един, който застава на стартовата линия, има време тогава да си направи така, който не си я направил. Може да бъде за по-кратък период, важното е датата на бягането да присъства в нея. На място ще има медицински пункт, е добре да кажем. Под самото трасе сме благодарни, че Планинска спасителна служба Сливен ще наглежда района. Така че това, което си е задължително за провеждането на всяко едно спортно мероприятие. Бегачите с опит, те си знаят, няма да им е за първи път, знаят как да бъдат подготвени, екипирани. Обръщаме се към начинаещите основно, те какво трябва да спазват и с какво трябва да бъдат подготвени. Значи първо, ще се спрем на екипировката малко по-подробно. Първо, знам такива мои познати, които за първи път ще участват на бягане и се пускат на планинско бягане, което в сравнение с това, което е на писта или на шосе, си е доста по-трудно. Затова към тях съвет да не бързат със скоростта, особено в началото, те, които са с по-малко и тренировачен опит и стаж. Старта започва с изкачване. Така че умно разпределяне на силите, има ги трасетата, могат да ги видят и на видео, всеки един участник. Умно разпределяне на силите, който се следи пулса, има вече устройства, добре е там да не се задържа максималния. Участъците, примерно има растителност на места, ще се постараем да разчистим максимално колкото е възможно, но не всяко място на земята, където стъпваш, го виждаш достатъчно добре там, където има растителност, така че внимателно и без поемане на рискове и така нататък, прескоци и други подобни. Хубаво загряване, вдигане на пулсовата честота преди старта, което е добре, за да няма шок за организма. Всички публика, познати, не само участниците, днес стана въпрос с другите организатори, да пазим гората, от пожари, за това да обърнем внимание и публиката, която ще бъде. И замърсяване, моля, пазете си. Да, на пунктовете, те колегите, които са там, ще съберат всичко, но да запазим, да не си личи, че нещо се е случвало в планината след нас. Репелент е добре да ползвате, да се третирате тялото преди старта също.
И се спираме на екипировката. Даниле, ти ме слушаш внимателно, ако пропусна нещо, после да добавя. Да. Да се спрем на екипировката. Много важно. Пак, както казах, начинаещите, акцент към тях. Подходящи обувки, маратонки, които са за планинско бягане. С хубав грайфер, хубава подметка. Да се надяваме на хубаво време, който има възможност нека да бъдете с мембрана. По-ранните бягания, които са и по-близки там от 10 после. Ние това упоменахме ли го като часове на стартовете? Ще Не. го кажем и него. Може да има роса, има и влажни места, така че обувките с мембрана са препоръчителни. Аз и от опита в бяганията, които имам, и чорапите също са от значение, не някой да е с обувки каквито трябва и с чорапките, с които си ходи в къщи, да са спортни, подходящи за целта. Добре е да са покрити краката, не само заради растителността, всичко възможно, което може да се срещне в гората и за вашата безопасност. Дъждобраните, ветровките, хубаво е да са част от екипировката. Ако случайно, особено тия, които са на по-дългата дистанция, ако има промени във времето, да са подготвени. И за шапките също стана въпрос. И сега, въпреки че сме на закрито, сме да видите с какви ще разполагаме, както и тениските за участници, които са на колегата. Да. Така че да се предпазите от слънцето, очила и така нататък. Това искахме да кажем, всички да са подготвени, за да могат да се прекарат добре. Да. Нещо, ако съм пропуснал. Стартовете. Да. Първият старт ще бъде на 21 км в 10:00 часа. На 11 км след 10 минути 10:10 часа и третият старт на 4 км 10:20. Така че, моля, бъдете точни. Надяваме се 200 човека да ги обработим с стартови пакети колкото се може по-рано и всичко да мине чудесно. Да. Така. Имаме паркинг за участниците, обособен, там ще има човек, който ще насочва, гардероб също, който желая да се остави в багажа, съблекални. Постарали сме се максимално да осигурим всичко необходимо, както и на всички останали от такъв мащаб събития. Малко уточнение, има сборно за всяка от дистанциите около половин до 1 км и асфалт, така че даже на 11 и 21 км накрая има такава част, която ще бъдете и насочени от служители на полицията, защото е в по-сериозен път. Но да знаете, не е само по мек път, ще бъде и малко по-твърдо на моменти, но трябва да е интересно, така че... Изключително разнообразен терен, ще останат доволни всички участници. И гледки има, забележителности. Награждаването съответно съобразено с контролното време. В 12 часа ще направим награждаването на най-малката дистанция на 4 км, така че повечето участници да са приключили. След това в 1 на 21 км, 13:00 правим награждаването и в 14:00 на гладиаторите в 21 км дистанция. И ще имаме и малко награждаване по-късно. Да, имаме едно награждаване за най-малък и най-възрастен участник от туристическо дружество Алеко, една допълнителна награда. Да, но и награждаване и за фолклорният събор. Да, то ще започне след последното награждаване на 21 км. Да, героите от предния ден също ще бъдат уважени и да, ще стане едно голямо, модерно, фолклорно и бегаческо събитие. Това в общи линии беше планираното от нас, който има въпроси във всички социални мрежи и така нататък. Да, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, самия портал на Tracksport с Еленово, там ни е информацията. Да, следете ни,
ще има и още неща и до скоро!